този вот на недоверие, както казах, има във всяка една сфера, но ние сме се концентрирали най-вече в три сфери, като най-важните за нас. Това са здравеопазване. В сферата на здравеопазването смело мога да кажа, че реформаторския министър Москов не извърши никакви реформи в престоя си в властта за година и половина близо. Напротив, състоянието на здравеопазването на здравната ни система е по-черно. Като се почне, те скандалите са много и пропуските са много, но така най-фрапиращи това са скандалите с ваксините. Знаете, че от 200 000 ваксини, които бяха внесени от Турция, 100 бяха забранени, защото беше установено съдържание на живак, но има едни 100 000, които не се знае каква е съдбата, дали са направени на 100 000 български деца или залежават в някой склад и трябва да бъдат и те бракувани, както другите 100 000. По отношение на болниците, една от най-така ярките реформи, които той искаше така да изведе в своята политика, говоря за министър Москов, беше обединяването на 9 голями болници в столицата, от които, ако не се лъжа, 6 имаха положителен баланс в продължение на много години. Сега баланса на 9-те обединени болници е отрицателен, минус, мисля, че около 6 милиона лева има загуби, които сега тежат и на тези болници, които в годините са били така водещи първенци, ако мога да се изкаже, в сферата на болничното лечение. Това от своя страна, разбира се, има не само така финансови последствия, има така и демотивиращ ефект върху работата и на докторите, на колегите. Всички те са се трудили, всички те са дали всичко от себе си, за да първо да излекуват добре пациентите, за да ги излекуват добре, те трябва да имат и нормални условия за това нещо. Това зависи от приходите на болниците. Те са се старали да ги имат в годините, да инвестират, да подобряват материална база и апаратура и сега изведнъж всичко това, което би трябвало да имат като придобивки, се размива в обединението на тези 9 болници. По отношение на бюджета на здравната каса, тук, разбира се, не мога да отреча, че той, както всяка година нараства, с 129 милиона е по-голям бюджета на здравната каса, който гласувахме края на 2015 година за 2016. Но тук вече идва въпроса дали този бюджет ще бъде разходван правилно. Защото всяка година това е основният проблем. Пари за здраве има, не веднъж съм го казвал, не само аз, доста експерти в здравеопазването, но проблема в България е как се разходват тези средства. Другата тема е демографския срив, социалната сфера. Знаете, 2013 година, аз когато бях народен представител в 42-то събрание, сме гласували изравняване на майчинството с минималната работна заплата. Сега тази придобивка отново се отнема на майките. Минималната работна заплата расте, но с закона, който беше приет и с наредбите, майчинството за съжаление отново ще бъде замразено. И редица други социални придобивки, които отнемат на хората. В сферата за сигурността, всички виждате в последните седмици преди Коледа, след Нова година, зачестиха убийствата, зачести битовата престъпност. Виждаме така една невъзможност на МВР да се справя с тази ситуация, което е така доста тревожно за всички нас и за националната сигурност на България. Искам да вкарам темата отбрана, защото тази седмица, въпреки че тя не е от темите, които обсъждаме за вот на недоверие, но там също цари хаос. Тази седмица гласуваха управляващото мнозинство в парламента
възможността да се отдаде въздушното пространство да се охранява от чужди самолети. Близо 5 часа се карахме в парламента, преди да се гласува на първо четене това нещо. Заедно с наши самолети и натовски самолети да ни падат зад границата, но тук доста обезпокоително е как ще ни охраняват границите и съседни на нас държави. Затова аз и група народни представители от БСП внесохме един текст, който трябва да се обсъжда между първо и второ четене. Да има, така или иначе е минало това на първо четене и ще мине и на второ чужди самолети да охраняват границата, но поне държави съседни на нас да не взимат отношение в тази охрана, защото ако в един момент НАТО се разпадне или България излезе от НАТО, как съседни на нас държави, като Турция, например, ще охраняват нашето въздушно пространство. На тема местна политика и работата ми като народен представител в областта, аз вече обявих, че всеки първи понеделник на месеца ще имам приемна в община Дупница, всеки последен понеделник в община Кюстендил. За по-малките общини, разбира се, ще приемам граждани, но там няма да бъдат фиксирани приемните. Това ще е съобразено с моето време, дейността ми в Народното събрание. Предварително своевременно ще бъдат уведомявани гражданите чрез медиите. От началото на новата година съм провел срещи с повечето кметове от областта, включая Кочериново, Дупница, Болшево, Рила. Остава да се срещна с кметовете на Сапарева баня, Невестино и Кюстендил. Общо взето, вие сте запознати с повечето проблеми на общините. Понеже сме в Дупница, ще кажа, че правихме среща с кмета Методи Чинов. Основните теми, които обсъдихме, това са състоянието на общинската болница и опасността от закриване на вечерната гимназия. Тук се обединихме, че това не бива да се допуска, нито да се закрива вечерната форма на обучение в града, нито както и да се подкрепят всякакви инициативи за укрепване на материалната база, най-вече на общинската болница. Като това не веднъж съм го казвал и аз тук съм удовлетворен, че и с него сме на едно мнение. Необходимо е обединяване на двете бази на общинската и на военна и на транспортна болница, на място на транспортна болница, с което, както знаете, могат да се спестят доста средства, там да се премести и бърза помощ, спешния център, разбира се, да се икономисат средства за разходи за отопление. Има програми по енергийна ефективност, които могат да се ползват. С кмета разговаряхме, че от фонд Козлодуй ще се отпуснат средства за газифициране на общинската болница, след което могат да се кандидатства за саниране, подмяна на дограма. Има програми по конкурентоспособност, с които може да се закупи нова техника и така да имаме една стабилна, една модерна общинска болница, без, разбира се, подчертавам, да пренебрегвам частната болница, но тъй като е друг статут на общинската, затова обръщам повече внимание на нея. Аз като народен представител винаги съм готов да съдействам, ако има казуси по отношение на частната болница. Това съм го заявил и пред директора на болницата. Но както и да е, сега силите трябва да са ни съсредоточени към общинската, защото без нея града не може, без нея околията и областта не може. Защото тя, неведнъж съм казал, тя е болница не само на община Дупница, тя е болница, която обслужва община Сапарева баня, Болшево и Болдол. Знаете, че там болницата беше закрита. И така. Повечето кметове са така амбицирани да
освояват, особено знаете, че 7 от общините са ни с възможност за кандидатстване по селските мерки. Амбицирани са да работят повечето с европейски средства. Знаете, че програмите на Европейския съюз дават една привилегия на тези общини. И аз, разбира се, изявих готовност с каквото мога да помагам за реализирането на тези проекти. Имате